Ясно е, че никой не взима хороскопите на сериозно, но за сметка на това, за повечето българи е много важно каква зодия са хората, с които общуват. И защо да не е важно, ако рождената дата разкрива характера на човек? Защо да си губя времето да опознавам някого, когато една думичка, името на зодията, може да ми спести голяма част от усилията? Защо да рискувам опит за връзка с някого, когато може предварително да знам колко съм съвместим с него въз основа на неговия зодиакален знак? Естествено, че всеки разумен човек би си спестил време и усилие, за да направи нещо по-продуктивно с тях. По същия начин, ако нямам време или ме мързи да спортувам, ще се радвам да си спестя тренировките, ако намеря някакъв фитнес уред, с който да постигам същите резултати по-лесно и за по-кратко време. Но всички сме чували за израза "твърде хубаво, за да е истина". Затова е полезно, преди да си прекъсна членството в фитнес залата и преди да си закупя устройството, да проверя дали то наистина работи. Какво би се случило, ако се окаже, че съм си купил неработещ боклук? Последствията са много. Ще се почувствам унижен, глупав и измамен. Ще затлъстея, ще съм изгубил време и пари. Нещата, които първоначално исках да спестя. Поради същата причина аз искам да знам дали астрологията работи, преди да я приема като едно полезно средство. Да си представим за момент, че зодиакалните знаци не отговарят на истината. Какви биха били последствията? На първо време ще се окаже, че не познавам добре приятелите си, защото винаги съм пречупвал характера им през призмата на тяхната зодия. Съществува феномен в човешката психика, наречен склонност за потвърждаване. Това е склонността на човек да помни информацията, която потвърждава очакванията му, и да забравя информацията, която противоречи на тези очаквания. В контекста на астрологията, ако вярвам, например, че везните са егоисти, аз ще помня единствено егоистичните им постъпки и ще забравям алтруизма им, потвърждавайки по този начин предварителната си хипотеза. Благодарение на склонността ми за потвърждаване, аз ще вярвам, че приятелите ми са нещо, което може и да не са. Интересното тук е, че когато очакваме от някого да се държи по определен начин, ние несъзнателно му влияем с поведението си така, че той наистина започва да се държи по този начин. Това явление се нарича ефектът на Пигмалион. В случая с везните, когато се държа с някой алтруист от тази зодия така, сякаш той е егоист, везната малко или много ще попие от мен ролята си на егоист и ще се държи по-егоистично, когато е в моята компания. Ако аз самия се самоопределям като везна, това ще ми повлияе да съм по-егоистичен, отколкото бих бил, ако не вярвах на астрологията. Следователно, дори астрологията да не работи по предназначение от нея начин, зодиите ще изглеждат достоверни благодарение на ефекта на Пигмалион и склонността за потвърждаване. Какъв е проблемът тогава? Проблемът е, че няма да виждам пълния потенциал на хората. Ще съм сляп за всичките им качества, които не съответстват на тяхната зодия. Ще си поставям изкуствени ограничения в общуването ми с тях. Възможно е да изгубя или пропусна ценни контакти, само защото имам негативни предубеждения към някаква зодия. Предубежденията малко или много се сбъдват благодарение на психическите явления, които по-рано споменах. Те се наричат още когнитивни склонности. Когато срещна един скорпион, аз ще помня случаите, в които тя е била ревнива и отмъстителна, но ще забравям случаите, в които е била уверена и откровена, дори ако последните са много повече. Също така, с моето поведение, аз ще я провокирам да ревнува и да ми отмъщава. По този начин няма да допусна скорпиона до себе си и евентуално ще прекратя приятелството. Възможно е да се случи и обратното, да създавам и поддържам контакти с хора, които са вредни за мен, само защото зодията им грешно е посочила, че са добродетелни. Всеки път, когато сгафят, аз ще им прощавам и ще се заблуждавам, че това е единичен случай. Това може да се случи както в личната, така и в професионалната сфера. Има работодатели, които наемат работници на базата на тяхната зодия. Едно грешно решение може да доведе до големи загуби и главоболия. Как мога да знам, че астрологията работи? Като цяло, как мога да знам дали едно нещо работи? Първо искам да проверя на какви принципи се основава и как точно действа. В случая с фитнес устройството, ако производителят твърди, че уредът работи на принципа на таинствени мистични сили, веднага би се усъмнил. Нека проверим как работи астрологията, за да разберем дали може да се разчита на зодиакалните знаци. В най-общи линии, според астролозите, характерът на човек до голяма степен зависи от точното време и място на раждане. Те твърдят, че по време на процеса на раждане, позицията на планетите има връзка с личността, в която ще се превърне бебето.
И понеже планетите се движат циклично, следователно видовете личности също се повтарят ежегодно и са предсказуеми. За съжаление обаче, астролозите нямат обяснение за това как точно небесните тела и в частност планетите оказват влияние над личността. Възможно е небесните тела да са просто косвени индикатори, а в реалност нещо друго да въздейства на човека. Каквито и да са реалните източници на въздействие, защо те ни въздействат точно по време на раждането, а не след или преди това? За да бъде подкрепено това твърдение, трябва да се покаже как малки разлики в мястото или времето на раждане имат физическо влияние върху свързани с личността параметри в нашия мозък. За съжаление, за сега няма намерени такива доказателства. Астролозите на практика казват: не знаем как точно работи, но важното е, че работи. Обаче откъде да знам дали наистина работи или просто аз го правя с моите предубеждения? Няма никакви доказателства в полза на астрологията, но за сметка на това когнитивните склонности са напълно доказани. Ако се върнем на аналогията с фитнес устройството, производителят не може да обясни как точно работи продукта му, но за сметка на това показва резултатни снимки на доволни клиенти с атлетични тела. Как мога да бъда сигурен, че снимките не са подправени? Единственият начин е чрез експеримент, ако ми се инвестират пари и време. Ще си купя устройството и ще го изпробвам лично. За щастие, няма нужда да си правя експерименти с астрологията, защото това вече е правено. Намерих няколко експеримента, които ясно демонстрират, че зодиакалните знаци не предсказват личностните черти по-добре от случайното налучкване. През декември 1985 г. в списание Nature се описва двойностап експеримент, изготвен от физическия факултет на Бъркли. В експеримента участват 28 професионални астролози. Те трябва да разгледат 3 личностни профили на всяко изследвано лице, като един от трите профила е верният. Правилният профил е основан на 18 личностни черти, измерени от персонален стандартизиран въпросник, който участниците са попълнили. Всяко изследвано лице предоставя рождената си дата и време с точност до 15 минути. От общо 116 участници в експеримента, астролозите посочили правилния профил на едва 1/3 от тях. Този процент не надвишава нивото на случайност. Случайното налучкване би се радвало на същия успех. На астролозите било разрешено да направят втори избор на профил и точността им все още не била по-добра от случайната. Това са 28 професионалисти, които си служат с възможно най-точната информация, която може да им се даде. Ето и едно по-скорошно изследване. През ноември 2005 г. катедрата по психология на Орхуския университет проучва връзката между дата на раждане и личностни характеристики, като разглежда извадка от над 4000 мъже на средна възраст. Личният им профил е измерен с помощта на многомерния личностен въпросник Минесота. Не са намерени съответствия между датата на раждане и личностните качества на изследваните лица. Защо тогава, когато чета описания на зодията ми, всичко изглежда толкова достоверно и точно? Съществува още едно психическо явление, наречено ефектът на Форер. Бертрам Форер е професор по психология. През 1948 година той обявява пред студентите си, че въз основа на кратки тестове, които те попълнили, е изготвил индивидуален психологически профил на всеки от тях. Профилите са раздадени и всеки студент е помолен да оцени доколко описанието се отнася за него. Студентите с изненада заключват, че личните им профили са изключително точни. Средната оценка, която те дават за прецизността на описанията, е 4,25 от 5. Впоследствие професора разкрива, че е раздал на всички един и същи профил, в който всъщност е дал неясни и неконкретни описания, които са верни за повечето хора. Форер заключава, че когато човек вярва, че някакво неясно описание се отнася специално за него, той ще го определи като очудващо точно. Това явление по-късно бива наречено на името на професора. Освен неконкретно, описанието може да бъде и противоречиво, като например: вие сте екстровертен човек, но в някои ситуации се затваряте в себе си. От всичко това изглежда, че астрологията не работи. Следователно, не мисля да си губя времето повече с нея. Проблемът е, че много хора ползват зодиака като тема на разговор, за общи приказки. По същия начин обсъждаме времето, но поне времето в момента е свършен факт, а не безпочвена псевдоистина. С какво можем да заместим астрологията? Вместо да обсъждам зодията, мога да дискутирам личността зад нея. Типична везна може да се замести с типичен егоист. Въпросът коя зодия си може да се превърне в серия от много по-интересни въпроси, като например: смяташ ли смелостта за добродетел?
Кога според теб лъжата може да бъде оправдана? В какви ситуации би се сбил с някого? Тези въпроси със сигурност ще ми помогнат да опозная личността много повече от зодиакалните знаци. А ако искам просто да си чеша езика, има десетки други теми за подхващане. Интернет, телевизия, кино, музика, храна, домашни любимци, спорт, здраве, политика, работа и така нататък. Няма смисъл да поддържаме някакви заблуди, само защото ни е страх от неловкото мълчание.